Бари! Голема играчка той, бе. Голем симпатяга, бе. Бе, симпатяга той, бе. Абе, Утко! Така как си играеш, мои гости. Не. Голем Утко той, бе. Бари! Хапай тази голема лупата. Толкова голем. Нали знаеш, и дебел. Баруха старуха. Хубавец. Василе, викай. Кой там? Оценка хубава, той бе. Бари! Уджия. Ама не стиска. Не, той си играе. Не. Абе, умен той бе, умен. Абе, умна душица той бе. Красавец, игрив красавец. Ето му си играе на бебето, ето му си играе. Ай! Хубаве. Как стиска, ама не е силно. Не. О, слушатите! Не! Уник хубав той е, уник хубавец. Какво панелата? Абе, Мари, не го учи така да има, ще скача по хората. Голема играчка това Мари, бе. Барката по парката. Ще видиш някъде му се отървеше. Къде да ме кити? Айде, Бари. Измори се, бе. А? Измори се, бе. Не ти искаш красива, тъй. Край, не може да отърве вече от него. А? Край.